Нощно активиране на паричен поток. Един лесен ритуал, който можеш да направиш още тази вечер. Не става въпрос само за банкнота, а за настройката ти към изобилието. Преди сън вземи една банкнота. Постави я под възглавницата. Спри за момент. Затвори очи. Успокой дъха си. Постави длан върху възглавницата и кажи бавно: активирам движението на парите в живота си. Както тази банкнота е по главата ми, така парите идват при мен. Парите остават при мен. Парите се умножават чрез мен. Сънят ми ги привлича. Умът ми ги приема. Животът ми ги задържа. И така става. След това заспи спокойно, без съмнение, без напрежение. Остави намерението да работи през нощта. Сутринта извади банкнотата. Сложи я в джоба си или в портфейла си. Не я харчи веднага. Не я губи през деня. Остави я да работи. Носи я като символ, че парите вече се движат към теб. Защото първо се променя мисълта, после поведението, а след това и реалността. Наблюдавай какво ще започне да се случва. Нови идеи и нови възможности по различно усещане към парите. Изобилието започва отвътре. Последвай за още.